София, защото вчера в парламента темата, свързана с промените в Конституцията, буквално разбуни духовете сред народните представители. Доста любопитни неща се случват. Очакваме среща и с Венецианската комисия в петък. Чакаме и становище. Какво представлява тази Венецианска комисия? Защо е толкова важно нейното становище? Как могат да се случат конституционните промени? Всичко това ще си говорим с доктор Симона Велева, която е тук при мен. Здравейте. Експерт-конституционалист. Но преди да започнем в конкретика и вече в чистата експертиза, нека да си припомним какви бяха политическите реакции и изявления през изминалия ден по темата конституционни промени. На октомври увериха от ГЕРБ СДС, а в края на тази седмица депутатите от ресорната комисия ще имат среща с представители на Венецианската комисия. Венецианската комисия ще публикува становище или мнение, доколкото сме информирани, на 6 октомври. Намерението на комисията ни е да минат всички публични дебати, които се случват в момента, така че обсъждането на законопроекта за изменение и допълнение на Конституцията на Република България на първо гласуване в парламентарната конституционна комисия предвиждаме да започне след 6-7 октомври. Надежди, че текстовете ще влязат в пленарната зала следващият месец, имат и останалите, които застанаха зад промените. Това, което чакаме за Конституцията, е да мине Венецианската комисия, която би трябвало да е в началото на октомври, и след това Конституцията, която сме внесли, може да мине на първо четене. Изтичат сроковете, предлагам втората седмица на следващия месец, може би дори първата, ще минеме първо гласуване. Всички промени, които са за първо гласуване, са сигурни, защото така ще мине проекта. Между първо и второ ще правим всички промени. Не на предложените текстове казаха от БСП. Не даваме един глас за тези промени. Няма да подкрепим тези текстове, които са предложени. Касаят смяна на националния празник, което за нас е червена линия. Двойното гражданство също. Възможността хора с двойно гражданство да вземат политически постове. Готвените промени няма да срещнат подкрепата и на Възраждане, и Има такъв народ. Предложенията, които са внесени вътре, са направени на принципа искаме да овладеем цялата власт и искаме да го бетонираме в Конституцията. Ние между първо и второ четене може да коригираме техните предложения, а като цяло ние смятаме, че тези предложения трябва да отпаднат. Очакванията са правилата за разглеждане на законопроекта да бъдат обсъдени и приети следващата седмица. За новините на Нова, Михайла Карабельова. Да, благодарим и ние на Михайла Карабельова за това видео и за събраните реакции политически. Да влезем вече в експертността, в сферата на конституционализма, заедно с доктор Симона Велева, която отново ви представям, че е тук при мен в студиото. Здравейте, добре дошли, радвам се. Още веднъж благодаря за поканата и добро утро на вас и на уважаемите зрители. Ще започна малко изненадващо, като ви помоля да обясним сега на нашите зрители каква е тази Венецианска комисия, защото я чуваме през годините доста често. Очевидно е много важна, чакаме становище в момента. Каква е тази комисия, да кажем, и защо становището ѝ е толкова важно? Венецианската комисия е... Някакъв коректив се явява. Да, така е, защото това е един международен орган към Съвета на Европа, Съвет по конституционни въпроси, който е съставен от, може би, най-изтъкнатите конституционалисти в Европа и света. И тя действително през годините дава редица препоръки на България за промени в Конституцията и съответно през годините има и немалко критики от тяхна страна и действително са един от международните наблюдатели, които много внимателно следят промените в нашата конституция. Тяхната дума тежи. В момента те са в България. И така има среща с народните представители. Именно среща с парламентарните групи и носителите на законопроекта. Становище очакваме от Венецианската комисия, което ще даде оценка своеобразна, простичко да го обясня, на проекта, който са подготвили. Също така експертни предложения, кои текстове евентуално трябва да се подобрят, ако такова е необходимо и в каква посока, доколкото са спазени основни принципи на конституционализма. Добре, госпожо Велева, да влезем конкретно по няколко от предложенията, които предизвикаха най-голям медиен шум. Първото е свързано с предложението на общественици, фигури от политическия, дипломатическия живот. У нас няма да цитирам имена, добре познати са и Соломон Паси, Росен Плевнелиев като президент, Елена Поптодорова като посланник на България в Съединените американски щати. Идеята е да се впише членството на нашето в НАТО и Европейския съюз в Конституцията. Вчера Кирил Петков и Делян Пеевски заявиха буквално, че да, според тях е редно такова членство, това членство наше и в двата съюз да бъде вписано в Конституцията. Какво мислят обаче конституционалистите?
На първо място трябва да уточним, че в така внесения проект за промени в Конституцията има страшно много въпроси с различно естество, различен генезис и различни проблеми. Оттам насетне действително 11 организации и общественици и фигури с голяма политическа стойност внесоха едно отворено писмо с предложения членството на България в Европейския съюз и НАТО да бъдат записани изрично в Конституцията. Това в момента още не е в проекта, да обясним на уважаемите зрители. Това не е внесено и от припознато все още от народните представители. Няма го, тези не присъства. Това е просто на база все още просто писмо идеи на общественици. И въпреки, че аз съм сигурна в добрите намерения на тези, които го внасят и те са интегрална част от нашата принадлежност към Европейския съюз и Евроатлантическия съюз, трябва да се замислим действително дали са необходими ни такива промени. Първо е важно да уточним за уважаемите зрители, че Конституцията и в момента предвижда, че България участва в изграждането и в развитието на Европейския съюз. И най-много промени в Конституцията са се случили именно преди присъединяването ни в Европейския съюз, преди близо вече 18 години, голямата отваряне на Конституцията 2005, след това има промени в 2007 година. Така че тези положения вече стоят. Ако направим нужда от на такава конкретика. От конституционна и от правна гледна точка няма никаква нужда от такива допълнения. Можем да накажем в сравнителен аспект, че има едва единици държави, които са закрепили подобни текстове, но това са държави, които са извън Европейския съюз и които действително страшно много искат да влезнат или възлагат на своите политически органи да се стремят да влезнат. Тоест, или такъв процес по присъединяване. Да, или са в предприсъединителна фаза. Ще дам пример с Черна гора. Са един такъв пример, но техния контекст е съвсем различен, когато се приема тяхната конституция 2007. Босна и Херцеговина, ако се замислите какво е тяхното знаме, знамето на Босна и Херцеговина, то олицетворява желанието на нацията да се присъедини към Съюза, именно синия фон с жълтите звезди, то символизира този техен стремеж. Другата такава държава е Грузия. Въобще, държавите, които вече са членове, старите демокрации, по-скоро избягват такъв тип текстове, защото нямат необходимостта от тях. И тук е много важно да кажем, че и самите вносители това посочват, че така или иначе България не може да проведе референдум за отменяне на международен договор, който вече сме приели. Това е вече положение, което съществува. Няма възможност от юридическа гледна точка да се объркаме в тълкуването, примерно на член 9, който казва, че въоръжените сили защитават националната сигурност. Тоест, ако има опасение, че ще се проведе референдум за това да напуснем ли Европейския съюз, да се допита народа, това казвате като конституция, няма как да се случи. Конституцията не го допуска и в момента. Тези положения и в момента са закрепени. И ще безмислена една такава промяна. Ако трябва да дадете... Знам, че сте как скромен човек, който ще избягва да казва и да титулова своите думи като съвет към управляващото мнозинство. Но все пак, ако трябва, ако ви попитат, доктор Велева, да предприемем тази стъпка, да допълним в нашия проект и да впишем членството на НАТО и в Европейския съюз в Конституцията, да го направим ли, какъв би бил вашия отговор? Вижте, това е разговор за ценностната посока на България. Тя е ясна. Нашата ценностна посока е Европейския съюз и НАТО. Ние сме част от тези структури и вървим заедно с всички останали държави в тях, защитавайки нашите национални интереси вътре в тези структури. Ако ние искаме да засилим тези ценности в обществото и в съзнанието на хората, така че те да се чувстват повече европейци, повече членове на Алианса, по-добре защитени, то по-скоро усилията трябва да бъдат насочени не към допълване на текстове, просто за да пълним Конституцията, а по-скоро към целенасочени усилия, за да разберат хората какви са ползите от присъединяването ни в Шенген, което мисля, че мнозинството от български граждани истински припознават и Европейския парламент. Само юли месец настоя България да бъде присъединена към Шенген. Т.е. задълбочаване на тези процеси, които са полезни за България и вече сме там. А Урсула фон дер Лайен и във вашия репортаж по-рано се показа и само вчера каза, че задължително България и Румъния трябва да бъдат присъединени. Т.е. посоката е ползите от тези ценности и защо те са такива, отколкото възбуждане на обществения дебат, защото видяхте това, че се предлага европейския химн, европейското знаме да се наредят заедно до българския флаг и българското
българският химн по-скоро създаде още едно противоречие в и без това доста политизираното общество, вместо да ни обедини около едно такова идея. Финално изречение, финален въпрос от моя страна по отношение на ограничаването правомощията на президента. Имаме един законопроект, наречен Божанков, на депутата Явор Божанков, защото той го предлага. Това се случва без промени в Конституцията, важно е да се уточни. Обаче се говори за промени по отношение на Конституцията, касаещи ограничаване правомощията на президента и за структурата служебен кабинет като цяло и за назначаване на тримата големи в съдебната система, ако не се лъжа също, поправете ме. Действително са две пистите и те са различни. Тук е много важно, че всякакъв тип законопроекти и предложения, които са конюнктурни и са свързани с противопоставяне между отделните политически фигури и на лична основа, са изначално грешни, винаги. Те трябва да са с мисия и с мислене за бъдещето, за това какво ще стане след 5, след 10, след 50 години. И в този смисъл такъв тип идеи трябва много внимателно да се обсъждат и да се търси винаги баланса в тях. Специално за предложенията за промени в Конституцията, в частта, в която се ограничават правомощията на служебния кабинет, аз съм по-скоро скептична и ще изрази няколко резерви. Центъра на тези промени в Конституцията и неща, които действително са добри и които са предложени, са в глава съдебна власт, са свързани с така дългоочакваните и години наред обсъждани промени в Висшия съдебен съвет и начина по който са различните квоти в съдийската, в прокурорската колегия, начина по който се осъществява там тази борба на спънки и противотежести, власт да възпира, така че да има мнозинство на съдиите, избрани от съдиите и така нататък, да няма монопол на главния прокурор, на прокурорската колегия изцяло и липса на възможност за неговото разследване. По отношение на... Затова в началото казах, много са темите. Да, По отношение на въпроса за ограничаване на правомощите на служебни кабинети и идеите, които са внесени в проекта на Конституция, се създават редица практически въпроси, които за жалост могат да доведат до повече въпросителни, отколкото отговори. Ще ви дам един пример. В момента, ако се разпадне правителството и в рамките на същия парламент не може да се избере ново, отиваме на избори и се назначава служебно правителство от парламента. До тогава идеята не е ли да действа правителството в оставка на практика? Идеята е между три фигури, председателя на Народното събрание, председателя на Конституционния съд и управителя на Българската народна банка, един от тези три фигури да състави служебно правителство. Но се поставят практически въпроси. Казва се в текста, след консултации с парламентарните групи се избират един от тия три лица. Ако никой от тях не иска, какво правим? Ако е председателя на Народното събрание, той изпада ли в несъвместимост, спира ли да изпълнява функции на председател на Народното събрание, може ли да се яви на избори в този период? От кой момент се счита, че този човек е назначен от президента, ако президента вземе решение да го назначи, ако не Народното събрание следва да го назначи? Ако този човек не може да поеме политическата отговорност, особено управителя на БНБ и на... Да, разбирам сега, въпросите, които изреждате. Разбирате ли, толкова много въпросителни да, ще се натрупят и те трябва да се решат между първо и второ четене. Пак казвам, с мислене за общото благо. Виждам, че имаме мнозинство да минат на първо четене предложенията, но трябва да се мисли в перспектива. Има и добри идеи. Не се окажем неща... в допълнителен хаос. Абсолютно трябва да се преосмислят. Благодаря. Много благодаря, госпожо Велева, че бяхте тук. Не ни стигна времето. Можем още да задълбаем в предложенията за промени, касаещи ограничаване правомощията на президента. В един следващ разговор ще ми бъде приятно да обсъдим и проекта на Божанков, за който споменах. Там има още повече проблеми. Добре. Ще имаме възможност, вярвам, да го обсъдим. Благодаря ви много. Симона Валева, доктор по конституционно право.